5 ноември 2017 неделя, пак е тук. Това е бензиновата помпа от вчера. Багажи. Сашко си поправя колата, е там. Не е харесен. Ставри наблюдава помпата и генератора, които са е тук. Тук има някакви каски, някакви чудеса, чанти, кабели. Генератора, тубата горе. Кабелите. Тук някакви юзери нещастни купават долу, някакви канавки правят. Сега ще ви покажем Дани, която седи, тя е технически надзор над Хогана, който Хогана нищо не прави. Пипа си и това. Ей го Хогана. Хоган? Купае, прави се, че купае. Дарко, ей го, ей той. Дарко, който ще оплижа? А Киро е технически надзор на тази такова. Аз съм Дани, контролира Хогана, Киро контролира Дарко. Стави мери часа, аз нищо не правя, снимам с камерата.